Здравейте хора, днес ще снимаме топ 5 вида хора на ресторант. Надявам се да се насладите. Първият тип е човека, който не знае какво иска. Всеки е срещал такъв човек. Здравейте, ето го нашето меню. Ще дойда след малко, вие си изберете какво искате. Добре. Какво да се взема? Свински бут? Не. Пуешко месо? Не. Не. Също ще искам карначета. Не, няма да искам карначета. Шунка. Шунка с наденица. Не шунка с наденица. Извинете, моля да поръчам? Да. Така, ще искам. Кажете. Две бутчета. Не две бутчета. Извинете. Извинете, само да се записвам. Да. Две пуешки крила. Не две пуешки крила, бе. Две кебабчета. Махнете ги тези кебабчета. Неща ги. Айде ще взема едно пиле. Тя го отменете, не. Не отменете го това пиле. Да. Едно вино премиеро. Не, откажете го, неща всъщност избера. И ще искам последно. Христо Стоичков. Снимки на Николай Колев. Музика се. И телешки врат. Не. Още 30 години ще ми трябва, за да се избера. Хайде, чао. Здравейте, сега пък е с крънзата. Здравейте в 5-звезден ресторант. Заповядайте меню. Благодаря. Телешки врат. Ще дойдеш след 5 минути. 22 лева телешки врат. Не. Наденички. Не, това е кълцано карначи. 5 лева. Вие луди ли сте, бе, хора? 20 лева. Абе, аз съм с 10 лева в джоба, нищо не мога да си поръчам. Айде, колкото и да струва, това ще си го поръчам. Суджук. Извинете, готов съм. Да, какво ще желате да поръчате? Водата ви колко струва? Водата ни струва 10,50. Не. Чешмяната. Чешмяната струва 9,50. 2 лева ли? Добре, хайде. 9,50. Искам един суджук от 10 лева. Суджук от 20 лева. Да, от 20 лева. Струва 20. И една чешмяна вода, ако може. Една чешмяна вода, която е 30 лева. Извинете, няма суджук. Дайте ми само чешмяната вода, ако може. Добре, водата общо взето е 35 лева и 50 стотинки. Добре, дайте ми. Добре. Така, заповядайте на вашата специална чешмяна вода. 30 лева за това. Да, трябва да се отдавиш. Вземете си. Чакайте. Трябва да се отдавиш. Моля. Викам го приятно пиене. Ама извинете, как можете да отцепвате с скъпата маса за 30 милиона лева? Вече изчистих. Извинете, но не ми харесва водата ви. Ще не е напусна наш този проблем. ресторант. Няма да ми платя. А пък сега е наред чужденеца. Здравейте, ето нашето меню. Надявам се да си харесате нещо и ни вигнете. Добре. Okay, what's to confirm? Карначе за 5 лева. Много ефтино тук, бе. Ей! Тако, бе, кибалки, бе. Моля. Кам. Без да искам. Така да няма значение. Месо за мазане, баничка ли, бро? No, бро, не ми трябва. Фланг от млада телешка от 6 грама, 35 лева. Hello, I want to... Да, стига бе, циганин. Хайде, поръчвай. What a циганин? I'm from England. It's
Saiganin. Saiganin is a very good people. Very good. You are циганин. Thank you. Айва. Хайде. Искам да поръчам цареско мезе за 3 лева. Искам жар талешки език като твоят. Аз нямам език, отрязахме го, ама да. Знам, поговоренето се лечи. И един суджук, обаче от най-хубавия, Искате ли десерт и нещо за пиене? Искам дубайски шоколада. Дубайски шоколад? И един Бургер Кинг. Бургер Кинг 8500. Колко? Нищо. А сега пък е наред, познайте. Не можете бавно говорещия. Здравейте в 5-звезден ресторант. Здравейте! Много хубав интериор имате. Нека разгледаме менюто. Моркови! Безплатен тефтер! Моркови хиксел! Не ми се ядат милка картофи. Набрете си го отзад! Кока-кола газирана напитка. Гел капсули. 69 пранета. Има ли лав? Картоф. Това пак ви казвам. Набрете си го отзад. Благодаря. Киви. Червено помело, като вас помяр. Добре, искам да си поръчам. Какво искате да си поръчате? Искам това растение циклама. Ние няма тук растения, бе! Ама ето виж си менюто. Това е за красота! Това беше от нас. Гледайте нашите видеа, защото са много хубави. И тъпи.